обикновено начинаещите режисьори особено държат да ни разтресат. И иначе след моя филм ще ходят всичките куцащи. Нищо такова не сте виждали. Някои от вече опитните режисьори по Ларс фон Триер държат да ни разтресат всеки път. Следствие от което им се налага да обявяват на висок глас, че са антисемити, за да им привлекат внимание към филма си, защото самия филм въобще не прави това, което правиха, особено ранните му неща. Ако вземете Ларс фон Триер, вътре парадоксът е на всяка крачка. Отвратителен и желан на всяка крачка. Нали, типично северняшки, по най-грубия възможен начин. Тоест, търсете. Макмърфи е мошенник, който се грижи най-добре за болните. Салиери обожава Моцарт, когато е убил. И на мястото, на което ние можем да приемем това нещо, може да се сложи точката на разказа. Разказа, забележете, не свършва с хвърлянето на малкото трупче на Моцарт в общия гроб и посипването с бялата пепел в дъжда, изпратено сулю и пулю буквално. А разказа свършва с това, че Салиери тръгва из лудницата, оглежда в камерата и казва: посредственост в целия свят трябва да се прощава. Тоест, драмата вътре е приключила. Аз опътвам парадокса. Решението на парадокса е в крайна сметка. Решението свърши с приемането на парадокса. Или то не трябва да има огромно значение отношението, значението, което парадокс има за смисъл. Играй страните му до момента, в който го разрешиш. И обикновено докато го приема. И обикновено това е на края на драмата. Да го приема. Защото ако си го приел и има след това, с какво ще внимава? Тоест, Хамлет говори за смърт и е готов да я раздава напред-назад и да я получава, но момента, в който този парадокс е прият, че заради тази идея се заслужава да се умре, е момента, в който минава през багата и всъщност Шекспир оттам нататък се занимава с това да мине завоевателя, т.е. тей го е на вратата вече, и последното е Хорацио да каже: аз ще разкажа.